телевизия представя документалната поредица Националните съкровища на Чехия. Обекти под егидата на ЮНЕСКО. Великоморавия. Люлката на чешката история. Не можеш да влезеш два пъти в една и съща река. Това важи в пълна сила и за днешната област Моравия. По тези земи сякаш от нищото възниква изумителна империя и пак така мистериозно изчезва. Наричаме я Великоморавия и е първото държавно обединение на славяните. Славяните избират земите на Моравия, в които през 6 век създават своя държава. Като земеделци, те търсят плодородни поля. И река Морава им предоставя нужното. Реката изобилствала с риба, почвата била плодородна, започнал културен подем. Докато във Великоморавия по това време славяните живеят в землянки, почитат езически богове и се подчиняват на племенни вождове, Франкската империя се управлява от Карел Велики, наричащ себе си крал. Вероятно съществуването на привилегированата управляваща прослойка сред франките се е превърнала в модел за подражание и във Великоморавия. Все пак названието крал навлиза в чешкия език именно от Каролус, т.е. от Карел. Какво всъщност знаем за моравците? Най-старите запазени сведения за тях са от 822 година, когато заедно с чехите вземат участие на събора във Франкфурт. Няколко години по-късно, през 30-те години на 9 век, се появява някой си Моймир, който срязва нитеранския княз Прибин и присъединява към земите си Нитра. Така обединението на славяните се превръща в организирана държава. Това вероятно става и с благословията на франките, а самият Моймир, заедно с елита на моравците, приема християнството. Дали се е родила нова цивилизация или просто още липсват достатъчно сведения, които да ни дадат по-ясна представа за живота на моравския елит? Главната цел на археолозите винаги е била да открият главния център на Великоморавия. Това е легендарният Велиград, за който само се споменава в историческите извори. Повечето хора си представят Велиград като поклонническо средище с голяма базилика. Най-вероятно, връзката с управляващата династия на Моймировци се крие само в името. Велиград, т.е. Великият град, градът на могъществото. През 1949 професор Вилем Хруби открива на 5 км от тук, в Старе Место, в близост до възвишението Вали, останки от църква. Това се превръща в едно от най-значимите археологически открития на века. До тогава преобладава становището, че най-старите християни по тези земи или не познават изобщо храмовата архитектура, или строят църквите си от дърво и затова нищо не е запазено от тях. Но това становище бързо е опровергано. Възниква въпросът кой би могъл да си позволи през ранното средновековие да иззида голяма църква. При това не само една. Скоро след това в Старе Место е открита втора църква. Изглеждало сякаш въпросът с главния център на Великоморавия вече е разрешен. Но истината е друга. Шест години по-късно ръководителят на филиала на Чехословашката академия на науките в Бърно, доктор Йозеф Поулик, е поканен в Миколчице, село, намиращо се на около 50 км надолу по течението на река Морава. Скептицизмът на учения бързо се изпарява. Край пътя в една картофена нива, доктор Поулик разпознава основите на сграда с размери приблизително 20 на 20 метра, с останки от мазилка, хоросан и дребни камъни. А такива материали на градеж му били много добре познати от разкопките в Старе Место. След по-малко от месец от огледа започват и първите археологически разкопки. Те продължават цели 38 години.
Районът край възвишението Вали се превръща в най-значимото археологическо откритие в цяла Чехия. Резултатът от него се разпростира на открит терен от 50 000 квадратни метра, с 1000 проучени обекта, 10 000 описани ситуации на разкопки и 100 000 регистрирани находки. Градището, т.е. мястото, на което някога е имало укрепление, се състои от 3 части. Подградие, селището в подножието на градището, предградие и акропол. С термина акропол археолозите обозначават основното укрепление на средновековното градище. Самото укрепление е било обградено от отбранителен насип, останките от който са забележими и сега, след повече от 1000 години от изоставянето на селището. Днес се изисква известна доза въображение да си представим, че пред този насип е имало изкоп пълен с вода. Над него минавал дървен мост, на чийто край през 9 век се издигала порта. През нея се влизало в акропола, в който живеели привилегированите моравци. Градището се обитавало от занаятчии и рибари, от прислугата и робите. Имало още боен отряд и свещенослужители. На пръв поглед прави впечатление множеството църкви. На такава малка площ броят им е 12. Недалеч от тук, но в рамките на същия ареал, е землището на словашкото село Копчани. Намира се на брега на река Морава, отвъд границата с днешна Словакия. По времето на Великоморавия тук не е минавала държавна граница, а селището е било част от градището. Според някои научни хипотези, местната църква, Света Маргита Антиохийска, е най-старият запазен християнски храм в Централна Европа. Несъмнено обаче, храмът е нагледен пример за това каква е била сакралната архитектура по времето на Великоморавия. Църквата е побирала ограничен брой вярващи. Най-вероятно на литургиите в храма е допускана само отбрана част от елита, останалите са вземали участие пред църквата. Най-голямо внимание, разбира се, заслужава най-голямата църква тук, така наречената базилика. На времето този трикорабен храм е имал огромно значение. Вероятно е изпълнявал функциите на епископска църква. Вече почти не съществувало съмнение, че именно тук е бил центърът на Великоморавия. Дискусията за предполагаемия център на Великоморавия обаче отново се развихря след новооткритите находки на друго градище в района. Тази дискусия продължава и до ден днешен. Сигурното е едно. След Моимир властта е поета от Ростислав, а той в опитите си да преодолее зависимостта от Франкската империя се обръща към византийския император с молба да му бъдат изпратени нов епископ и учители. До тогава Великоморавия е отворена за различни мисии. На територията й проповядват баварски и франкски духовници, а именно от тях Ростислав е искал да се избави. Византия с радост откликва и изпраща двамата славянски първоапостоли – Константин, по-известен с монашеското си име Кирил, и неговият брат Методий. Година след пристигането на двамата първоапостоли, франките пленяват Ростислав и го принуждават да обещае, че отново ще се върне към латинския клир. Това означавало и връщане на франкския епископ в базиликата край Микулчице. На Константин, Кирил и Методий се наложило да се преместят на друго място, а това най-вероятно е църквата в Сади, днес част от градчето Ухерске Храдище в Чехия, намиращо се само на няколко километра от Старе место. Ако не се беше осъществила мисията на двамата славянски първоучители, най-вероятно Франкската империя би гледала на Великоморавия като на лесно преодолим проблем на изток. Братята превеждат на старобългарски редица богослужебни текстове и най-важното – създават нова писменост – глаголицата, отговаряща на нуждите на славянски език. Те осъзнават, че латиницата не притежава необходимите букви за всички славянски звуци. Във Великоморавия остават най-напред само 3 години. Отново тук се завръща единствено Методий, но вече като архиепископ, за да приветства новия владетел Сватоплук.
Както вече споменахме, главната цел на изследванията около Великоморавия е намирането на нейния главен център. Може би за това управлението на средновековните владетели тук е наричано управление върху седло, тъй като са управлявали основно препускайки на конете си между цялата тази мрежа от градища. От историческите извори знаем, че Методий е бил епископ на Велиград по времето на Сватоплук. Има данни и за неназовано укрепление на Ростислав. Известно е, че в Миколчице е имало подобно, но възможно ли е Миколчице да е същия този Велиград, щом Методий не е бил епископ там? И дали Сватоплук не е решил да премести центъра другаде? Щом Методий усеща, че краят му наближава, събира народа, за да благослови пред него княза. Умира заобиколен от учениците си на 6 април 855. Известно е, че е погребан в големия храм в Моравия, в стената отляво зад олтара на Света Богородица. И понеже никой учен не е бил в състояние със сигурност да потвърди къде точно се е намирал този голям храм, всички изследователи трескаво се впускат да издирват гроба на Свети Методий. Тоест, неопределено място, което да е дотолкова значимо и забележително, че да се превърне занапред в притегателен център за поклонници. И такова място се намира. При това не само едно. Първоначално решават, че гроб номер 580 в Миколчице, открит от професор Поулик под базиликата, е най-правдоподобното място, където Методий е намерил своя вечен покой. После се установява, че останките в гроба са от по-късен период. Започват да търсят в районите на Велехрад, Заразице, в Белия речен пясък край Боршице, в Зноймо, дори в Словакия край Пухов, Нитра и Братислава. Професор Хруби обаче открива отляво в стената зад олтара на храма, намиращ се на възвишението Сади над Ухерске храдище гроб, отговарящ на описанието. Само че той се оказва празен. В търсенето се включват и аматьори. Сред тях си струва да споменем Клементина Маршталиршхова, която прави през 1932 забележително откритие. На 5 метра под повърхността на възвишението открива надгробен камък с надпис на старобългарски. Но много скоро става ясно, че това е мистификация. Надписът е на така наречената хърватска глаголица, използвана едва след 13 век. И търсенето на гроба продължило. Места, свързани с Кирило-Методиевата традиция, съществуват на цялата територия на днешна Моравия, особено на възвишенията Хршиби. Впечатляващият им релеф от векове играе ролята на своеобразен, естествен отбранителен вал. С малко повече въображение би могло да се приеме, че там е онова таинствено място, свързано с Кирил и Методий и с градището на мистичния Велиград. Ако първите изследователи допускат, че е съществувало поклонническо място, това не е базиликата на Велиград, а по-скоро връх Свети Климент. И тук е търсен гробът на Методий, дори е бил намерен. Но отново се намесва науката, която опровергава откритието. Свети Климент е четвъртият римски папа. Според легендата, когато Великоморавия била застрашена, архиепископ Методий взема останките на Климент от Велиград и ги носи тук. Разбира се, това е само легенда. Градище тук безспорно възниква, но през първата половина на 9 век, т.е. преди идването на Кирил и Методий. По-скоро е било своеобразен пост на един от проходите. Представете си, че живеете в началото на 9 век. Не знаете какво има отвъд възвишенията. Сутрин, както обикновено, разпалвате огъня. И изведнъж утринната мъгла бива разкъсана от пронизителен, но същевременно приласкаващ звук, като този. Вероятно си е било истинска революция. Нови времена, нов бог, но и нови проблеми. Чешкият историк от епохата на романтизма Иржи Илик отбелязва следното. Ако изобщо съществува нещо като историческа справедливост, то историята на Великоморавия до известна степен е нейното отражение. Огромната империя изчезва от картата през 906 година. За нея повече не се изпоменава. Настъпва тъмният 10 век, през който династията на Пшемисловците укрепва властта си. Но това вече е друг, доста по-проучен отрязък от чешката история.
Дори да не бъдат открити нито мистичният Велиград, нито гробът на Методий, които вероятно завинаги ще си останат загадка, разказът за Великоморавия, станал вече почти на 1200 години, ще продължи да живее. Гледахте епизод от документалната поредица «Националните съкровища на Чехия». Филмът е обработен от екип на продуцентско направление Чужди програми 2018 година. Преводач Борислав Борисов. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор Станимир Иванов. Текста четоха Яна Огнянова, Петър Байков и Росен Русев.